В днешният епизод на Гори и Чукари, моят рожден ден, 28 юли, отиваме да празнуваме с моите приятели на хижа Иван Вазов. Качваме се на лифта, отиваме до хижа Рилски езера и оттам през връх Отовица и към хижата. Ще се разходим, ще се заредим приятно с прекрасните гледки в Рила планина и вечерта ще празнуваме подобаващо рожденият ми ден. Надявам се да стане едно много приятно видео и да си изкараме чудесно. Приятно гледане! Това е хижата, да. Але майко, тя хиж не е близко, бе. Thank you.
Юху! Ето и тогава ще дойде тук да ме търсите. Да, беше тръгнал на баня. Честит рожден ден! Мерси! Жив и здрав да си! Не, ти да си жива и здрав. Беше тръгнал си къпе и аз го върнах. Къде да се къпе? Еми, си голям герой. Нека е долу. Ей. Зачете ли се? Век тук не просто мога да не мърна от ръца и фа. Си намери мястото. И мога да остава тук и да досъща от двете есенци. Да... Искаш, че покажа гледката. Сме се запътили към вирчетата, на които може да си вземем един душ или така да го нарека спа процедурата в хижата. Може да си представите какво ще аз се изпитвам в момента. Просто се чувствам толкова свободна, толкова лека, толкова безгрижна, без обхват на телефона, без натрапчиви мисли. Идва ти Радо и Мик, най-накрая. Колибиране, пощава. Чара да мети. Чара, да. Чара да. Чара да и нас. Знамаш, Мислива. Много-много върхове да покоряваш. Благодаря ти. Леле, каква е яка гледка за тебе? Не. Аз не я видях, ама тебе не те видях. Hello. Аз се сливам повече тук с вас. Благодаря. Много щастлива и се на такива хубави места. И вие да сте много щастливи. Не, вече. Добре. Имам някаква група от 15 евреи, да ще я дойде. Здраве! Здраве! Ей, здраве! Здраве! Вече и рожден ден специално ще ти купа тарелка с антилата, Що? Ти си плачеш, става. Ти си шофьор.
Ай сега кажете, поне харесаха ли ви подаръците? Да, много са яки! Хайде, чао! Беше ми добро. Не можеш, защото се водиш на... Зимата до януари съм тук, после за Жорка. Ами ние обикновено декември, януари идваме, така че може да се запишем. Се радвам. Чао, всичко хубаво. Чао, чао. Ще благодаря. Много благодаря за гостоприемството. И за баклавата. Няма, не знам къде. Не я пробвах, ама... Много ми, много ми е тежко, не мога. Защото трябва вчера, просто нищо не става. В тази сутринта, която кое е цялото да, нещо. Да, и да, да, да. Е, да, ма и та вчера беше много вкусна, така че... Беше вкусна, ама беше супер. Топла. Да. Много ви благодаря. Всичко хубаво. Като стигнете на раздела, откарай ги 10 минути по време и добият тук един циркус. Да. Така, ще сгубите 10 минути, ама ще видите. Да, да, да. Хора, които са гледали един циркус. Всичко добро, чао. Бий камбаната. Ей, да ме ще направиш ни към камбаната. Нали? Да. Thank you.
чудесен беше рожденият ми ден. Едно доста различно преживяване. За мен на едно много приятно място. Не знам дали и останалите са успяли да се докоснат до духа, който се носи в тази хижа. Но лично за мен тя е много специална, много приятна и всеки път се радвам да бъда там. Много хубави два дни имах, поне аз, надявам се и останалите. Имахме хубав залез, днес имаше и един прекрасен изгрев. Имахме и спа в гьолчетата и общо взето се заредих приятно с всякакви положителни емоции, без излишни и натрапчиви мисли, специално на мен. И беше много, много хубаво. Ако не сте харесали страницата ми във Facebook Гори и Чукари, сега е момента да го направите. Също така да се абонирате и за канала. Чао!